Добре дошли, мили хора. Настанете се удобно, не се притеснявайте от нищо, забавлявайте се. Днес аз съм домакин. Все едно, че имам рожден ден. Който кани гости гощава. Да, ще ви гощавам. Ще ви гощавам с песни, с танци, с шеги, с забава, с закачки. А вие няма да ми откажете нещо да досолите, нещо да посладите, нещо да подлютите. Така ли е? Така е. Бъди спокоен. Само, че всеки има различен вкус. Има една българска поговорка: гостенинът яде това, което му дадат, а не каквото иска. И така, приятен апетит. Добър час. Сега, какво беше? Първо, второ? Какво? Защо така? Как? Ами, хладно ще ви е. Не, няма. Така ми е приятно. И удобно се чувствам. Не бива така. Защо? Ами, просто не бива. Ама не, така ми е по-удобно. По-добре се чувствам така, не. Няма. Ще даме да насилите, после това било. Ама така се притеснявам и няма да мога да кажа една дума като хората. Ето и шалчето. Хумора. Дефиниции. 2. Първо. Хумора е способността да се схващат в живота и да се възпроизвеждат в изкуство комични черти, страни и явления. Втора дефиниция. Хумор е онова, което предизвиква конвулсивно свиване на диафрагмата в човешкия организъм, изтласкващо въздух през гласните струни, за да се получи едно ха-ха-ха! Добър ден. Моля? Добър ден. Добър ден. Извинявайте много, че ви прекъснах, другарю. Какво обичате, с какво мога да ви бъда полезна? Вие на мене ли ги говорите тия? Кое? Добър ден, извинявайте, с какво мога да ви бъда полезна, моля? Да. Аз съм купувач. Най-обикновен клиент, ако така по-ви харесва. Естествено, и аз съм длъжна да бъда любезна с вас. Това ваши мисли ли са? Да, защо? Не ви ли харесват? Защо ми говорите на вие? Извинявайте, но аз не знам как бих могла да ви говоря. Не ви ли Я не се шегувайте, я не се шегувайте, карайте на ти. Аз съм свикнал. Където вляза, винаги на ти ми говорят, в месарницата даже ми казват говедо. Как е възможно подобно? И така. Аз му казвам, другари, викам, голям кокъл ми слагате, а той ми казва, съм говедо. Аз го помоля го да си вземе думите обратно, той си взе месото. И ми казва, че докато не си признае, съм говедо, няма да ми го даде. Аз си признах. И казах му, извинявайте, другари, не се сърдете, говедо съм. Ами говедо си, вика я. И ми даде месото. И аз веднага стои в къщи, защото след като съм говедо, може да граби някой сатър и да ме разпродаде. Той е бил прост човек и нищо повече. Не толкова прост той, като на нас дава кокалите, пък за себе си оставя месо. С какво мога да ви бъда полезна? Жена ми има рожден ден, искам някакъв подарък да й взема. Да, имаме много хубави блузи. Блузи. Вземете една, хвърлете я в лицето ми и кажете, айде, ако я взима, ако не, файрум. Извинете, на вас наистина ли не ви харесва да ви говоря на ви? Напротив, много ми харесва, другарко, но се страхувам, че ще свикна с това и ще ми се иска навсякъде да ме посрещат така. А тъкмо съм свикнал с обратно. Сега не ме разваляйте, моля ви. Да ме почака, не мога сега. Моля, не разбрах. Викат ме на телефона. И вие няма да отидете. Как да отида и да ви оставя да чакате? Аз съм свикнал. Не ми е за пръв път. Веднъж след каренца 45 минути чаках касиерката да говори по телефона с някаква приятелка. Как е възможно подобно нещо да говоря? Сега да ви кажа какви блузки имаме. Да. 80 на 100 вълна и 20 на 100 примес. Добре. Жена ви какви очи има? Жена ми е с черни очи. Така ли? Да. Тогава би подхождала една блузка така червенца. Така ли? Колко е приятно да се пазарува при вас. Айде по-бързо. Да, не ви разбрах. Айде по-бързо, айде, че зета му минава действието вече. Така ли е хубаво?
Айде, моля се, за да му минае действието. Айде, взела съм Трангилан да бъда малко по-любезна с клиентите. Айде, Да, по-предлагам. чакай. Имате ли някой с дълги ръкави? така? Моля? С дълъг ръкав. А не искате ли с деколте случайно? Ами, кое е модерно с деколте? Ами може да е модерно и с крачване. Виж какво бе, пуек с пуек. Аз не съм длъжна да взимам всеки половин час Трангилан, за да бъда любезна с такива здравници като тебе. Разбрали? До гуша ми дойде вече. Айде, де! Мене Христо ми чака от половин час на телефона, а той седнал тук да иска блуза с крачо. Овца с овца! Поек съм, значи, и овца и говедо. Виждате ли, другари, като си мълчим, колко бързо се развива животновъдството. Видяхте? Нали? Да. Ами аз се затъжих за Тодор. За какво е сега тая скъпа телевизия тук, скъпа техника в телевизията? Дай да му се обадим направо в Канада. Айде. Така. Стотинки имаш ли? Сега вече за Канада е с 20 стотинки. Ела тук. Айде, че ти знаеш ли номера? Дай сега. Bonjour. Ало? Амбасад de България до Канад? Прощавайте, мистер Тодор Колев? Тоше! Тоше, ти ли си? Тоше! Тук сме с Стевко! С Стевко Данилов сме! Ето, гледай, тук е го! Виждаш ли по канадската телевизия? Виждал ли? Чичо, защо кашлеш? Що кашлеш, бе, Стефане? Аз не кашлям, бе, Жора. Тоше! Тук сме с Стевко, много не е тъжно за тебе. Тук е такова пълно с твои симпатизанти. Ало, Чичо, защо пак кашлеш? Моля, уважаемата си публика да не кашля. Моля, връзката ни е много слабинка. Тоше! Тоше! Виж какво? Изпрати ли на Стевко и на мене по една канадка? Ало, Чичо, защо не кашлеш? Тоше, не момичета, бе! Тие бе якитата с качулките! Нали? Добре, Тоше, много не е тъжно за тебе и сега те поздравяваме с едно специално изпълнение. Специално! Да! Специално за културно аташе!
Ало! Абе, другарче старшина! Какво има? Чиста нова година. Благодаря. Какво има? Там е работа, че нищо няма. А за какво ме повикахте? Еми точно по тази причина, защото няма нищо. Ма какво няма? Еми няма ми, например, кормилото, радиото и километража, цялото ми арматурно табло няма, няма ми скоростите, няма педалите, може евентуално и делкото да го няма. Чакайте, какво искате да кажете? Искам да кажа, че ми откраднали кормилото, радиото и километража и арматурното табло ми откраднато и скорости, спирачките няма и няма и делкото евентуално. Значи вие, гражданино, твърдите, че ви липсват кормилото, радиото, километража, цялото арматурно табло, скоростите, педалите И евентуално делкото. и евентуално делкото. Разбойници с разбойници. Така. А откъде ви липсват тези неща? Кои неща да ми липсват? Ами тези, които казахте, кормилото, радиото, километража, Ясно, скоростите, педалите, разбойници отворили са колата и са ми откраднали и задигнали кормилото, радиото и километража, арматурното табло. Стига. Стига, ама може евентуално и делкото ми да няма, и електромера ми може да няма, и водомера не се знае дали е тук, евентуално. Може и вие, гражданино, знаете ли, че сте седнали на задната седалка? Ами що да не седнем, другарче? Колата си е мое и мога да сядам където си искам. Това си е моя работа, къде ще седна. Така, ами това тук какво е? Е, Ето го и кормилото, и скоростите, и педалите, и така. ама вие много бързо ги открихте, бе, другаре. Благодаря много, че ми ги намерихте толкова бързо. Аз не случайно се обърнах към вас. Да. Благодаря много, приятно прикаране на празници. Да. Ще я подкарам. Ами, сега аз какво да те правя? Сега ти мене най-добре ще направиш да ме закараш с колата до вкъщи. Да, ама аз не знам да карам. Не знаеш ли? О, що? От това по-лесно няма. Ето ти колата, влизай вътре, моля, заповядай и почвай да се учиш да караш, защото колата и без това не е моя, ще знаеш. А аз след малко се върна да изпитам дали се научил хубаво. Отивам сега да свърша и на работа малко. Да, моля, заповядайте, моля. Извинете, тук ли е клона за шивашки услуги? Да, тук е, какво обичате? Мога ли да попитам нещо? Можеш, обърни се към информацията. Къде е тя? Аз съм казал какво обичаш. Вижте сега, скъса ми се копчето. Копче да бе. Да, на най-неудобното място. А ципа не държи без копче. Може ли да го зашиете? Шием само с материали на клиента. Какво значи това материали на клиента? Това значи копче на клиента, игла на клиента, конец на клиента Конец на клиент? и нойчка на клиента да отрежим конеца. Еми аз ако имам всичките тези неща, сам мога да си го зашия. Какви сте такива специални? Ние сме специализиран клон за услуги на гражданите, за улеснение на гражданите. Е, добре, да случай е за вас точно специален. Панталоните ще ми паднат, ако не ги държа напред. Едно изключение. Нищо не мога да направя, бе, другарю. Обърни се към майстора. Къде е той? Аз съм казал какво обичаш. Как вие, бе? Нали вие бяхте информацията? Аз съм информацията, аз съм майстора, съкратика щата и изпълнява двете длъжности. Вижте сега, панталоните ще ми паднат, ако не ги държа с ръка. Разбрах. И какво като разбрахте, нали ви казах? На кого си казал? На мене нищо не си казал. Може би си казал на информацията, на мен нищо не си казал. Какво си казал? Исках да ми зашият копчето. Така. Обаче ми казаха, че шият само с материали на клиент. Да. Игла на клиент, конец на клиент, копче на клиент. И нойчка на клиента да отрежим конеца. Аз имам нощ. Нощи не става. Няма го в номенклатурата. Ма моето е скокали на дръжка. Бе, няма значение каква те е дръжката, бе. Дръжката ти може да бъде всякаква. За мен никакво значение няма това. Е, добре, да поне вижте нощчето, може пак да стане. Напред едно изключение. Няма да дръж такъв тон, не викай. Къде е нощето ти? Е, в джоба тук. Ама, джоба. Джоба, да. Голяма костура, бе. Това става за шладисване, бе. Е, добре, един конец с него не може ли да Бе, в отрежа? крайен случай мога да отрежа конец, въпреки че не е редно да работя с нестандартни инструменти. Слава Богу. Слава Богу, я. За конец. Какво ме гледаш, бе? Какво ме гледаш, бе? Папунек такъв. Дай копчето, бе. Кое копче, бе? Те ще го зашия на панталончето, тук на Но панталончето. те не го знам къде е копчето, бе. Скъса се, падна, изгубя го. Не го знам де е. Бях в един трамвай, в който всички влизаха и никой не излизаше. И когато аз тръгнах да слизам, всичките ми копчета се изрониха като презряла царевица. Ние едно не остана. Ма знаеш, ти нямаш копче. Нямам. Игла нямаш. Нямам.
че както върви работа, ти май конец няма да имаш. Ми нямам отде да имам конец. Нищо не мога да направиш, им само с материали на клиента. Добре, вие тук в този клон нямате ли поне едно копче? Има копчета, бе, чували копчета, да зарида в копчета. Обаче направихме предприятието специализирано за улеснение на гражданите. По този начин всички кражби секват. Как така секват? Така секват. Секват, защото ще им само с материали на клиента. Добре, другаро, разберете ме, аз съм сериозен човек, аз не мога да вървя така по улиците. Какво си помислят хората за мене? Аз имам фикус! Има фикус! Аз пък имам индрише и мушкато. Айде какво да? О, имам фикус, голяма работа, като имам фикус. Добре, тук в този клон никой нищо не може да направи. Може, само отговорника на клона. Къде е този отговорник? Аз съм, казай какво има. Как вие, бе, нали? Вие бяхте информацията, после станахте майстора. Аз съм пенкелев, всичко съм, казвай. Аз да не съм именно тук да ме разгледате 2 часа, бе! Я не идея вика така, бе. Няма да ме оплашиш. Като си дебел, че кой знае какво ще ми направиш. Айде, по-спокойно говори, по-спокойно. Добре, и спокойно, моля. Спокойно, бе. Спокойно, сега се успокоя. Успокой се. Почвам сега. Да. Исках да ми зашият копче. Така. Нямам мигла, нямам конец, нищо нямам. Така. Казаха ми... Кой ти каза? Майстора. Иди такъв нисък, с повряла коса, с очила. Нали, прилича на Калоянчев. Същия той. Ясно, прехвърля отговорността по-нагоре. Ще трябва да поговоря с този човек, аз. Говорете, обаче той ми каза, че само вие можете да наредите по изключение да ми го зашият с ваши материали. По изключение може, обаче трябва да попълните декларация, че се отказвате от ваши материали, искате с наши материали. Не мога да я попълня. Що не може да попълниш? Ако пусна панталоните, ще ми паднат. Как ще? Добре, бе, аз ще попълна декларацията, ще държа панталоните и ти ще подпишеш. Ако държите панталони, ще подпиша. Ми ще държа, щом до там докарахме, ще държа. Сега, име, презиме, фамилия, професия. Петър Янакиев Петров. Като картечета. Спокойно. Петър... Слушай, ти нарочно ли ми правиш, бе? Я говори нормално. Ама. Петър. Така, Петърчо. Янакиев. Янакиев, така. Петров. Така, професия. Архитект. Съмнявам се. Съден националност, родини зад граница. Абе, искам да ми зашиете копчето, бе, не искам да ме пращате зад граница. Какви сте родини сега? Абе, кой ще праща зад граница? Имал се казвах да те пращам зад граница. Такава криминална физиономия имаш ли да пращаш зад граница? Глупости ми говориш. Кази. Не осъждам българи, нямам родини. Спокойно. Членува ли в обществени организации? Има ли противохолерна ваксина? Става ли му лошо на параход? Членува няма, става му лошо. Членува няма... Не, бе! Става дума на параход, дали те става лошо? На параход? Параход ми става лошо и в момента ми става лошо. И на параход му става, и в момента му става. Лошо! Бърза ли, искаш ли експрес? Ако може с самолет. Самолети не летят. Ще пише експрес. Да, и кога ще стане? След 1 седмица. Кога? След 1 седмица. Съм личи панталончето и след 1 седмица. Как да? По бели гащи? По бели гащи. Няма да стане. Ти губиш. Ай, довиждане. Ти имаш много хубави обущенца. Нашата портиерка има същите. Ленцето, я да го видя миленькото, я? Леленя. Защо е такова бледенко горкинкото? Но то много жълтичко, като пъпеще жълтичко. Ах, какъв жълтен. А Коки много слабо бебенце, бе, мила. Боже, миличко. Сигурно е много злояда, нищо ли не яде? Не, ние сме деликатни. Вейчица е, бе, мила, много сладенко ти е. Такъв е рода. Въобще сме деликатни за това. Моето бебе по-едро. Мила, коленцето днеска проговори. Най-после. Какво каза? Мама. Коленце, кажи мама, чедо. Мама да извади беберончето. Айде, кажи сега. Баба! Мила, то сигурно те възприема като своя баба. Ти доста късничко го роди. То в такъв случай Лилинцето би трябвало да ти казва прабаба. Кажи, мама, че ме убивам. Мама! Видя ли? Да. Ама моето Лили отдавна говори чужди езици, какво толкова те радва едно, мама. Мила моя, не се опличай, много ти се моля. Моля? Все пак всичко има граници, не?
Или, хайде мама. 1, 2, 3. J'irai dans le bois. 4, 5, 6. Cuir de cerise. 7, 8, 9. Dans mon panier neuf. 10, 11, 12. Ils seront toutes rouges. Voilà. Au revoir. Беше ми драго да се видим. Слушай, Никола, до утре, ако не проговориш френски, ще ти щупа главичката. Разбра ли? Какво има, Петров? Нигерия ќе падне. Ќе падне, шефе. И по какво позна? Това е поличба. Ето, предзнаменование. Сериозно, слушай сега. 200. И 60. Г 40. 400. Р 300. И прочие, и прочие. Так, и прочие. И, като събереш, се получава Нигерия ке падне, година 1994. Откъде знаеш, шеф? От Иван Вазов, Петров. От Иван Вазов. Секретен сътрудник ли е, шефе? Петров. Туркия ке падне, година 1876. Но ние не сме в една група с Турция, а турците не се класираха за финалите, шеф. Петров. Под игото. Не си личал под игото. Под игото, знаеш, шефе, по-ми идва отръки да бия доспи. Ясно. Това е мистика, Петров, кабалистика. Но въпреки всичко ти позна. Нигерия ке падне. И знаеш ли защо? Защо? Заради добре свършена работа. Ново Вакири, Вану, Угбаде. H2, SO4. А какво е това? Ово навадно... Не си кълчи езика. Това не е това, това е той. Това, Петров, е... това е магиосникът на националния футболен отбор на Нигерия. Това H2 SO4. Това е кодовото название на нашия сътрудник, който е вербувал магиосника. Ключова фигура в световния футбол. Цар си, шефе. Когато магия направи, това става. Цар си, шефе. И на матча България-Нигерия ще направи обратна магия. Петров и Нигерия ќе падне. Само, че много скъпо ни излезе. Много е печен дядката. Не може ли да го прекараме да ще е такова? Абсурд. Превърнал е Петров нашият агент H2 SO4 в мравка термит. И ако не му изпълним условията, нашия човек остава завинаги в мравуняка. Гад! Петров. Трудно се става световен шампион. Борбата иска жертви. Жертви и пак жертви.
приятели, скъпи телевизионни зрители, това беше последното изпълнение от нашата програма.